Кончовото бягало от кучетата. Той минавал през хръсталаци, но те се го следвали. Накрая се средил в един хръсталак и те не могли да го видят. И срещнал един дядо. Може ли да ме скриеш, дядо? Той казал да, но къде? Не се в той чувал. И той се мъчнал, той го завързал и овецът дошъл с кучето. И попитал: ти виждал ли си някъде един вълк? Той отговори: ами не. И овеца и кучето си тръгнали. И вълка излязал от чувала и тръгна да му яде ръката. Защо ми ядеш ръката? Попитал той. Защото съм гладен. Нали аз те спасих от овеца и кучетата. Да, ама съм гладен, за това да ям. Отговори вълкът. И дошла една лисица. Изяли го кончевото. Защо да ме яде? Защо да ме яде, като аз го скрих и го спасих от овеца? Как го скрих? Попитала. В ейта чувал го пък. Той е много голям, но може да влезе в чувала, казала лисицата. И вълкът решил да й покаже, че може, и влязал в чувала. Ядото го завърза и го начукал в чука и така се спасил. И за благодарност дал на лисицата една кокошка.